Здравейте, сега ще се правим умни за изпит. Ще видим какви задачи има в изпита, като ще установим, че всъщност всяка година има задачи от едни и същи типове. Тоест, можете да се упражните съвсем спокойно в някои темички и така, без много да се напълвате, да изкарате 200-300 точки. И с малко напълване може и 400. Абе, може и да е с повече напълване в интерес на истината. Аз на моят изпит бая се бях напънал. Нали? Но пък можеше да се напълвам и по-малко, ако бях учил повече. Така че... Какво? Е, ще взе, че се хваля. Е, изкарах колко там? 400 изкарах, нещо такова беше. Абе, може и по-бре да се справя в интерес на истината. Ама, толкова си можем. Така, ето този изпит. C-Sharp 2, миналата година, вечерен, 6 марта. Като нещо важничко да отбележим, темичките, за който не е разбрал, са бройни системи една задача, едномерни масиви една задача, многомерни масиви още една задача, т.е. под многомерни масиви не си представяйте само матрици, може да ви дадем такива назъбени масиви, т.е. масив от масиви, може да са матрици, може да са и тримерни, може да са и четиримерни, ако някой се чувства много гаден и ви даде четиримерни. Нали, няма аз да правя тази задача, така че ако ви се паднат четиримерни масиви, нали, да не идвате да биете мене после. Нали. Мене може за нещо друго да ме набиете, например. Нали. Но не за това, да, за стринговете. Абе, за стринговете, като видите какви стрингове съм взели, написал ще ми носите дамаджани. Нали, но друг въпрос. Така, освен тия, има и стрингове. Нали, една задача стрингове, която може да е много приятна, може да е много неприятна. Нали. Сега, примерно, е тази задачка, която ще решим тук. Нали? Катастрофата или коткострофата, не знам точно как трябва да се преведе на български това нещо. Тя е сравнително неприятна. Нали? Ама ще видите, че всъщност не е толкова неприятна, особено ако вземем малко да помислим, нали? Което така, обикновено помага. И ето тук има една задача, която е в общия случай, нали, извън вашите компетенции, което е напълно нормално. Не, напълно нормално е. Нейната цел е някой, ако се е занимавал преди това, има някакви познания от преди или много-много му чатка пипето и също така задачата е възможна, нали, човек да се досети, без да е учил преди такива неща, нали, може да я решите. На единия изпит от миналата година, т.е. на този, който решавах вчера, е тази петата задача, беше за една лоша котка и това беше някаква задача за граф и топологично сортиране, което, еми, трябва да сте чували какво е граф, трябва да знаете какво е граф, как се представя в паметта, трябва да знаете какво е приоритетна опашка и как се прави топологично сортиране. Нали, което са, абе, бая неща са, нали, като ги кажем. Нали, тая тук мисля, че е една идея по-лесна. Нали, ние всъщност вчера не снимахме до пета задача, защото доста обяснения имаше около трета и четвърта. Което също ми напомня да спра да ви говоря и да ви обясняваме, да почнем да решаваме задачи. Добре, ей така малко зум. И какво правим? Почваме от първата задача. Нали. Вие може да почнете от втората, ако ви е по-лесна. Нали, според мен втората, често казвам, е малко по-лесна. Така, ей тук свалям някакви условия някъде. Все тая къде. Да го отворим и да видим. Така, някакво име на задача, което не мога да прочитам. Абе, мога, но не искам. Така, какво са ни дали? Ами, някакви учени, зли котки, ще заробва човечеството, нали, глупости. Така, първото важно нещо ето тук. Че се ползва някаква такава 21-вична бройна система. Нали, с 21 цифрички. Нали, за да може котките да заблуждават хората. И тук са ни дадени цифричките от тая бройна система. 21-вична или котешка. Аз ще викам котешка, че е по-лесно. Нали, ето тук са ни дадени стойностите на цифричките от котешката бройна система. Нали, А е 0, Б е 1, С 2, Д 3 и така нататък. Нали, какво му е хубавото тук? Ами, че стойностите им са последователни и самите цифрички са последователни. Нали, като символчета. Нали, което след малко ще видим, че всъщност ни улеснява доста. Нали, няма нужда да правим някакви странни гимнастики, както ви показвах с ония речник за бройните системи. Нали, тук може нещо по-хитричко да измислим. Нашата задачка каква била? Ами, ще получим някакви числа. Нали, ето тук set of numbers. Ще получим някакви котешки числа на един ред, разделени с space. Аре, познайте коя функция ще използваме тук. И какво трябва да направим? Ами,
трябва да всяко едно такова число да го декодираме и да го конвертираме към бройна система 26. Която тази бройна система 26, от какво се състоим и от всичките буквички в английската азбука. Тоест, все едно имате нещо като ей тия тука, само дето до края там. W, Z и така нататък, нали, до края на азбуката и просто ще допишем стойностите и тук. Нещо е и такова. Така, ето тук ни е дадено едно примерче. Ако имаме CB, какво ще се случи? Ами, като го конвертираме в десетична, нали, на C стойността беше 2, казваме 2 по, нали, стойността на основата, на степен позицията, нали, C е на първа позиция, правим 2 по 21 на първа, нали. B, стойността беше 1, 1 по 21 на нулева, нали, което познаете колко е, е ми 1. И това нещо колко става, 42 плюс 1, 43. Който е писал всъщност тази задача, според мен Ивайло, може да не е Ивайло. Така, ние, така ни е направил доста подсказки. Всъщност тук ни е, нали, описал ни е част от алгоритъма как се превръща от някаква бройна система в десетична. И после ни казва, ами това нещо, нали, това 43 в бройна система с основа 26, нали, как се случва? Еми е тук някой разделил, нали, процент 26, получва 17. 17-та буквичка от азбуката коя е? Еми буквичката Р. След това, какво е казал? Ами това дето е останало. Нали? Ами приложил алгоритъма за превръщане от десетична в някаква друга. Ей, това е направил човека. Нали? Ей, тук е получил буквичката Б. Нали? БР. Нали, след малко ще ги споменем тия неща. Малко по-подробно. Идеята каква е? Нали? Пак да споменем какво се иска от нас задачата. Прочитаме някакви числа, разделени с space. Превръщаме ги от 21-ична бройна система в десетична и после от десетична в 26-ична. Като всъщност знаем какви са нашите цифрички. Нали? Нашите цифрички са буквички от английската азбука. При 21-ичната бройна система нашите цифрички са от А до там 21-та буква от азбуката. Беше U. Защо беше? Защо знам, че е Юми? Защото тук са ми го написали. Не, защото съм много умен и мога да броя. Нали? Като стойностите им започват от 0 и се увеличават с 1. Как са буквичките, което е много удобно. Като превръщаме в 26-тична, какво трябва да знаем? Ами имаме всичките буквички от латинската азбука, като цифри. И стойностите им пак започват от 0 и вървят, нали, увеличават с 1 и вървят до 26. Абе, много сложна работа. Ще видите на колко реда ще решим тази задача сега. Така, какво ни е казано още? Входните данни се четат от конзолата. Нали, изненада. За пръв път. Така, входните данни ще са един ред. Като този един ред какво ще се състои? Ами от числата в 21-ичната бройна система, разделени с по едно спейсче. И ние трябва по някакъв начин да си ги прочетем. Данните винаги са валидни. Мерси, нали? Няма нужда да ги проверяваме. Какво трябва да направим? Еми, трябва да принтираме на конзолата. Какво да принтираме на конзолата? Преобразуваните вече числа, разделени с пейсче. Е, това е цялата идея. Не би трябвало да е много трудно, честно казано. Имаме някакви констрейнти, някакви ограничения също така. Че всичките цифрички ще имат между 3 и 20 символа. Така, всичките символчета ще са малки букви, т.е. няма нужда да правим toolover. Няма да има числа, които да започват с А. А, ако се сещате, беше 0. Т.е. казват ни, абе, няма да имаш, нали, някое число, което да започва с водещи нули, все едно. Нали, с водещи А-та. Все тая. Това, тъй ще казвам, не знам, защо ни го дават. Аз, нали, за мен е... мене е някаква загадка. Решението така и така си работи да го вземете в предвид и да не го вземете в предвид. Така. Ами тук ни казва, че стойността на тия цифрички, които ще ни дават, ще бъде между 0 и ей, това страшилище е тук, което аз бих заложил, че не е даже long, ами е u-long. Защо бих заложил, че е u-long? Нали? Не защото, отново казвам, не защото съм много умен и съм го сметнал. Ами защото виждам, че започва от 0 и върви до някакво положително число.
Най-вероятно автора на задачата си е казал, ай сега тук ще им дам някакъв тип, който е нали, unsigned, и това най-вероятно е ulong, като може и да е uint. Нали, ще ви изложа, аз бих заложил на един ulong. Нали, ще тръгнем от първия път, според мен. Позволено време за работа, 0,1 секунда. Според мен трябва да се постараем да го прехвърлим това време. Нали, ако се постараем много, ще успеем. Позволена памет, нали, общо взето, ей тия неща, двете, тук не ви бъркат на тази задача. Ако успеете по някакъв начин да ги счупите тия неща, поздравления! Постигнали сте нещо много интересно. Айде да видим и малко примери. Нали, какво имаме? Ами, мяу-мяу-мяу като вход и мяу-мяу-мяу с какво е разделено? Ми с space-space-space. Нали. И какво трябва да отпутнем? Ми гняу-гняу-гняу. Нали, разделено с space-ове. И тук даже някой човек е казал. Ето, виж сега, имаш мяу. Нали, на мяу на цифричките стойностите са и такива. 12, 8, 0, 14. И ето тук как се превърнати в десетична бройна. Ето така. Нали, ако не знаем как се превръща, ами може да се досетим от тук, честно казано. Нали. Пак казвам, който е писал задачата, най-вероятно е бил в добро настроение. Нали, две ръки ли е бил, до тотото ли е спечелил, нова кола ли се е купил, нали, бил в добро настроение. И после какво е направил? Ами даже ние описал и алгоритъма, по който ще си превърнем мяу в гняу. Ето тук, стойността, процент 26, нали, помните процент 26 какво беше? Модулно деление. Нали, взимаме остатъка при деление с 26. Нали. Защо се прави това нещо нали, при бройни системи? Ами защото, като превръщате в някаква друга бройна система от десетична, като разделите с остатък на базата, т.е. като вземете остатъка по деление на базата, и все едно взимате стойността на цифричката, която трябва да седи на текущата позиция, нали? Нещо е и такова. Нали, ако не го разбирате това нещо, отваряте си лекцията за бройни системи и пак я гледате. Нали, там е обяснено. Отваряте си, може да си отворите в Wikipedia да прочетете алгоритъма, нали? Защо работи така. То ние, с малко като пишем решението, няма да се спираме върху това, защо, как се преобразуват числата. Нали, това е стандартно. Тоест, как се конвертира от една система в друга, защото това е стандартно. Вече сме го правили, няма да се повтаряме, защото само ще си губим времето така. Може да си отворите лекцията и да я изгледате. Нали? Там го има обяснение. С примери, с подробности, с какви ли не е станали. Така. И нали, намират се някакви цифрички. Нали, първата, нали, най-дясната цифричка е със стойност 14. На 14-то място в азбуката О. После 16 Q, после 13 N, после 6 G. И какво става ми? Гняо. Е такава работа горе-долу. И ето тук отдолу, нали? Има някакви други. С, Г, Ф, Ц, Г, Б, Д, Г, А, Ж, Ф, Б, О, нали? Human must die. Нали? Human. Еми да, факт щеш. Еми те котките human си казват, ама... Нали? Който е писал тази задача, може би не е бил толкова напреднал още. Така... Ами, аз предлагам да си направим едно проектче и в него, в няколко коментара, ще си опишем стъпките, през които ще преминем. Така, какво се казваш това? Decket coding. Ей така. Сега малко ще преименувам файла с по-смислено име, ще си изчистя малко буклуците. Така. Нали, вие на изпит няма нужда да си чистите буклуците, има нужда да си решавате задачата. Ако щете си оставяйте и проектите ви се казват Console Application 1, 2 и така нататък. Нали, на изпитите никой няма да ви гледа дали пишете красив код или не. Така, какво казахме, че трябва да направим? Нали. Също какво трябва да направим първо? Ами да си прочетем входа, нали? Ами първо си четем входа, read input. От този вход какво трябва да си извадим? Ами трябва по някакъв начин да си извадим всичките цифрички в котичката бройна система. Нали? Та, дето беше основа 21. Едно, едно ще напиша. Extract all get numbers from the input. Нали? След това какво трябва да направим? Ами трябва да ги конвертираме към десетички. Нали така? Convert all get numbers to decimal. След като ги конвертираме, какво трябва да направим? Ами да ги конвертираме към 26-тична. Convert all, converted numbers, колко забавно.
convert all decimal numbers. Numbers to base 26. Така. И тук join by space and print. Ей, такова нещо трябва да направим. Като, нали, аз горе-долу ги описах по-абстрактно стъпките, т.е. не сме казвали тук сега ще използваме string.join, пък тук ще използваме split, пък тук ще правим или какво си. Сега можем една по една да започнем да ги кодим тия стъпки. Така, как се чета входа? Еми с console readline, нали? Много трудно. Ей, така ще кажа, var numbers е равно на console.readline. И сега, как мога да си взема отделните стрингчета, нали, как мога да си извадя колекцията от числата, нали, само че като стрингчета, еми казахме, че са разделени с space. В лекцията по текстообработка си говорихме едни много полезни неща, че всъщност можем да разделяме стринг на масив от стрингове по някакво символче. Например, ей тук както са, тия мялкания, нали, те са разделени с space и тук са space. И ние всъщност можем да кажем на C-Sharp, абе C-Sharp, хвани ми е този стринг тук и ми го раздели по space. И ми върни, нали, всичките стрингове, които се получават. И какво ще стане? C-Sharp вижда space тук, казва бам. Вижда space тук, казва бам. И ми го разделя на три части, нали? На три стринга ми го разделя този стринг. Нали? Мяу, мяу и мяу. И това беше методът string.split. Нали? Ако не го знаете този метод, абе научете го, защото за този изпит ще ви трябва определено. Ще ви свърши много работа. Така, като го сплитнем това нещо, сплита какво ни връща? Един масив от стрингове. Така, ние за сега сме ги прочели тия числа. Имаме си масив от стрингове. Сега, нали, екстрактнали сме ги тези числа по някакъв начин. Нали? Тоест, свършили сме първите две точки. Сега трябва по някакъв начин да превърнем всяко едно от тия числа в десетично. Така, как превръщахме от някаква бройна система в десетична? Помните ли? Какво? То в задачата е описано, да. Единият вариант е, както е описано в задачата. Нали, какво правим? Ами, какво се прави тук? Взимате си стойностите на цифричките, десетичните стойности на цифричките, както са ви описани в табличката горе, и започвате. От дясно на ляво. Тръгвате от дясно на ляво, и какво правите? Ами, стойността на цифричката по 21 на степен позицията. Нали, това сме го говорили по бройни системи. Повтаряте същото за първата цифричка. Стойността на първата цифричка по 21 на степен позицията, т.е. на степен 1. За втората и така нататък. Ама трябва да смятате степени, което за мен е някаква пълна отврат, честно казано. Аз много не обичам да смятам степени. Нали, можете така да го правите. А можете да го правите и по друг начин, който сме разглеждали, който е еквивалентен на това. Е, така ще кажем static ulong, понеже направихме едно наблюдение, че всъщност може да имаме някакви такива числа, които са ulong, нали, доста големи. И тук ще кажем get to decimal. Е, така. И тук ще му кажем string get. Така, айде няма да е string get, ми ще е string get number. Нали, малко по-описателно. И тук, то е ясно, че тия неща ще ги сумираме в някакъв ulong. Ulong result е равно на 0 и накрая ще го върнем. И това нещо се разбира. Надявам се. И сега и тук ще правим магията. Така, ако помните какво правихме на лекцията по бройни системи, вместо да смятаме степени, нали, направихме една такава магия. Нали, казахме for each, нали, за всяка цифричка, в числото. Това спомняте ли си го? Абе, сега ще ви го припомня. Така, какво казваме? Ами, резултата е равен на стойността на текущата цифричка. Нали? Digit. Как ли всъщност да си взема стойността на текущата цифричка? Някой има ли идея? Ами, минус А. Виждате, на А е 0, на Б е 1, на C е 2, на D е 3 и така нататък. Ако си отвори маски таблицата, ето сега отваря маски таблицата. Маски таблицата е ваш приятел, да знаете. Така. Отваряме си маски таблицата
и ги търсим символчетата, малките. И какво забелязваме? Ами А е 97, Б е 98, С е 99, Д е 100. Абе, пак са последователни, нали? През едно са. И ние знаем, че символчетата всъщност отзад са, нали, нищо друго, освен кодове, числа. Тоест можем да направим А плюс 1 и да получим кодът на Б и така нататък. И това какво влече всъщност? Ами ние от А, ако извадим буквичката А, т.е. от А, ако извадим 97, ще получим 0. От Б, ако извадим 98, ще получим 1. От С, ако извадим 97, нали, познайте колко ще получим? 2. Нали, математика, изненада. И всъщност, като ни се падне някаква цифричка, например J, нали, вадим от него 97 и колко ще получим? Ами 9. Нали. Това разбирате ли го? Добре. Има ли някой, който това го бъгва? Добре. Радвам се, че не ви бъгва това. Нали? Не се радвам, ако си траете. Ей така, минус буквичката А. И какво правихме тогава още? Казвахме, абе, вземи досегашния резултат и го умножи по основата. Така. Тая магия на колко хора им е ясна? Колко хора помнят защо я правихме? Абе, имало е смисъл от това, дето съм го говорил. Така. А на колко хора не е ясно? Колко хора не разбират защо го правят това нещо? Така, едно, две... Абе, има още. Няма да ви се сърда, ако си признаете. Да го обясня ли? Набързо. Има един палец отзад, още палци. Още един палец. Два, три палеца. Добре. Ще го пообясним малко. Така. Аз сега ще взема двоична бройна система, като пример. И си избираме и това число. Ей така. Това число ми харесва. Така, това число, как го превръщаме в десетична бройна? Ами позициите му са и такива. Първо, това е 3, 2, 1, 0. Ей така са му позициите в червено. И ние какво бихме направили по принцип? Ами бихме казали, имаме 1 по 2 на степен 3, нали така? Най-лявото число, плюс 1 по 2 на степен 2, плюс 0 по 2 на степен 1, плюс 1 по 2 на степен 0. Нали така? Това всички ли са съгласни, че бихме го направили така? Добре. Ние какво правим тук? Ами, първо започваме пак, нали, започваме от ляво надясно, т.е. тръгваме от третата позиция. И какво казваме? Ами, казваме резултат е равна на стойността на тая цифричка, 1, нали така? На трета позиция има 1. 1 плюс, колко е имало в резултата тук, ами 0. 0 по 2. Ей така. На следващия ред, какво казваме? Ами резултат е равна на стойността на цифричката на втора позиция, 1 плюс, и ей това нещо, тук го хващаме, това е резултат до тук, и го умножаваме по 2. Ето така. Казваме, 2 по, нали, ей това нещо. 1 плюс 0 по 2. Ей така. На следващия ред какво казваме? Резултат е равно на, сега е 0, защото сме на първа позиция. Нали? 1 плюс, хващаме до сегашната стойност на резултат и умножаваме по 2. Ей така. 1 плюс 2 по 1 плюс, нали. Няма да го диктувам цялото, защото е малко неприятно. Така. И на последната стъпка какво правим? Еми, резултат е равно на 1 плюс и целия и той е ужас отгоре. 0 плюс 2 по... Нали, аз просто го препиша в момента. Така, 1 плюс 0 по 2 и тук колко? 1, 2, 3 скоби. Ей така. И ето това всъщност ни е крайното число. Сега, аз ако ви накарам да разкриете и тия скоби, без да ги смятате, нали, без да ги събирате, само да разкриете скобите. Ако искате ми вярвайте, ма ще получите точно и това. Нали, даже ако искате, мога да ги разкрием тия скоби. Нали, какво ще се получи? Ей, тая единичка, тук, всъщност е 1 по 2 на нулева. Ей, това нещо. Ей, така. Тая единичка е това. След това, само че и тук изпуснах 1 по 2. Сори. Нали, ето вече е правилно. Сега, ако взема да ги разкривам тия неща, дали нямаме една нула повече тука? Мога и да имам.
Какво? Нямам. Да, еми, толкова си можем. Да, да, точно така. Нямам. Така, имаме 0. Абе, направо ще пише и така. Имаме 0 по 2 на степен първа. Нали? Ето тази 0 тук, по тази двойка, нали така? Виждате го ето тук горе, във формулата. Така. След това имаме плюс 2 на степен втора. Нали? Това са ей тия двете двойки. 2 на втора по нещото в скобите. Което е 1 плюс 2 по 1 плюс 0. Ей така. Ей, това е ужас. И тук съм окей с скобите. Така. Е на това нещо, като му разкрием скобите, нали, какво ще започне да излиза? Ами то ще стане 1 по 2 на втора плюс 1 по 2 на втора идва от ей тая единица и ей това 2 на втора. Виждате, ето го тук, нали? Виждате го горе. Така. От тая 0 не ми се занимава с нея, често казвам да ги разкрием всичките скоби, нищо няма да излезе от нея, затова няма и да смятаме. Тук имаме 1 2 на втора, кое е това 2, колко става 2 на трето, нали? Нали така? И ето по тази единица, защото тя единството останало вътре, става 1 по 2 на трето. И магия, нали? Същата история. Ако искате, дебъгнете го, разцъкайте го, разпишете си го, да видите, що работи така. Нали? Плюсовете какви са? Не смятате степени като гламави. Защото като смятате степени като гламави, най-вероятно ще ги смятате като гламави с mat.pal. Нали? Не дейте да смятате степени, още по-малко с mat.pal, особено цели степени. Цели степени не се смятат с mat.pal, защото mat.pal прави приближения. Понеже работи, познайте за какви числа, ми не за цели, ами идеята на mat.pal е да работи за реални числа. Т.е. за дабали, флоутове, децимали и такива работи. Нали? Поради тази причина работи неточно. Като ви трябват цели степени, пишете си метод, който да повдигне. Нали? Това е цялата работа. Или правите и така и не смятате степени. Според мен е много по-хубаво. Така, добре. Сега да видим дали това нещо работи всъщност. Какво трябва да направим? Ами трябва за всяко едно от тия числа, нали, просто да го превърнем. Да му приложим и тази функция. Сега, помните ли, че имаше... Нали, как можем да го направим всъщност това нещо? Ей, така отдолу можем да кажем for... И така. Нали. Даже можем още по... Нали, така да кажем for each... Нали, n in numbers... И тук, нали, console write line numbers. А не numbers, ами... Как не се казваше метода? Get to decimal от n. Нали. И е така да ги изпринтим. Нали. Айде да видим. Всъщност, какво ще стане? А, нещо не ни се компилира. Оператор плюс не може да се приложи към int и ulong. Ами, ей, това нещо си е ulong, нали, защото резултът е ulong, ама ей, това нещо си е int. Нали, с чаровете, като правим операции, така става. Ами, какво трябва да направим? Един най-обикновен cast. Нали, ей, така. Нали, нищо особено сложно. Така. Ами, я да видим какво става. Нали, как се справяме в живота. Мяу, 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 как трябва да излезе? Ами, като... Всъщност, то само едно мяу стига в интерес на истината. Ама нищо, айде всичките. Така, paste, enter. Еми, според мен това е числото от условието. Тоест, сме се справили, поне с тая част. Така. Нали. Сега. Нали, тези неща трябваше по някакъв начин да си ги запаметим някъде. Да си ги запомним тия числа обърнати. Ами, мене не мисля ще да го правим с цикъл, защото има и по-такъв елегантен начин. Помните ли, че на лекцията по стрингове показвахме как сплитвате едни числа разделени с спейсове. Нали, сплитвате ги по спейс, получавате масив от стрингове. И след това на тях им казахме .select от int_parse. Нали. Точка select какво прави? Ето както напиша точка select. Селекта първо, да ви кажа, за да ползвате select, ви трябва и то namespace тук. System.link. Без link няма да тръгне. Нали, да не се чудите, що не върви. На селекта какво правите? Ами,
селекта взима някаква функция, нали, например един точка парсия и я прилага върху всеки един елемент от колекцията. И хваща резултатите и ви ги набутва в нова колекция. Ей, това прави. Все едно като кажете, като имате един масив с 5 стринга и му кажете точка select от int parse, нали, то какво прави? Хваща първия, парсва го, набутва го в нова колекция. Хваща втория, парсва го, набутва го в същата колекция. Хваща третия, парсва го, набутва го и така нататък. Окей. Добре. И ние какво ще кажем тук? Ми, принципно, бихме могли да кажем in.parse, ама ние не искаме да парсваме. А какво искаме? Ми искаме да кажем get to decimal. Ей така. Все едно, хвани всяко от тия числа, приложимо е и тая функция. Нали, това какво ще направи? Ами, просто ще извика и тая функция, като е тук вместо get number, нали, ще подаде всяко едно елементче от колекцията. И като върне резълт, този резълт ще се набие в някаква нова колекция. Ей, това се случва. И накрая трябва да кажем toArray. Това просто си го зазубряте. Ще накрая се казва toArray. В момента не питате що. Защо ще разберете на някакъв курс по-нататък, евентуално ако внимавате. Нали, може си го назубрите съвсем спокойно. Аз няма да ви се сърдя. Така. Да видим все пак, че това нещо работи. Ами, с един string.join. Ей така. Направо с една запетайка. От числата. Numbers. Ей така. И сега, какво ще кажем? Какво беше мяу, мяу, мяу? И то какво казва? Еми, хвана ги всичките, конвертира ги всичките вярно, очевидно ни ги нашиф една колекция и ние си ги принтираме. Ако е този селект много ви бъгва, ми отворете и прочетете малко за него. Нали? Вижте как се ползва. Често казвам, доста интуитивно се ползва и много може да ви помогне за изпита за някакви неща. Заедно с плита. Нали? Така. Добре, направихме си втората стъпка. Всичките котички ги направихме на десетични. Сега десетичните трябва да станат, нали, в основа 26. Това трябва да направим. Като това е така другият главен алгоритъм, нали, с който работихме по бройни системи, да превръщаме от десетична в някакво. Той как се правеше? Нали, каква е идеята? Ами, тук идеята е и такава. Хващате някакво число, например D, ей така, числото D, и какво правите? Правите му, нали, взимате му остатъка при деление с 26 и получавате някакво число, нали. Хикс нулево, например, ей така. След това, какво казвате? Ами, деля D на 26. И това го повтарям, нали, докато D не стане 0. Ей така, нали, следващото число, което сме получили, нали, пак правим ей така. Взимаме му остатъка при деление с 26. Нали, тук получаваме някаква друга цифричка. И пак. Нали. Това нещо. Ей така, само че делено равно. И това нещо, до кога го повтаряме, казахме, докато D е по-голямо от 0. Той алгоритъм, пак сме го говорили в лекцията за бройни системи. Нали, който не го е чувал, не го знае, да си отвори лекцията и да разгледа. Също така в интернет има много описания, има много обяснения защо е така. Нали, ние сега няма да задълбавам. Така, какво трябва да направим? Ами, ще го конвертираме към някаква бройна система, в която има разни буквички за цифри. Тоест, тук трябва да върнем string. Нали? Няма как да върнем число. И тук какво ще напишем? Dec26. И тук приемаме един ulong, който е decimal. Нали? Десетичната стоеност. И тук, нали, познайте отново. Нали, пак по същия начин някакъв резултат, който ще е string, естествено. String.empty. И тук какво правим? Връщаме result накрая. И по средата се случват магии. Какво казахме? Ами, всъщност, дори да не се сещаме как се правеше това нещо, нали, винаги може да си пуснем лекцията. Първо, че може да си пуснем лекцията, второ, че може да си отворим GitHub-а. Нали, в GitHub-а също има някакви неща. Ей така, тук в Topics, като дойдете на Numeral Systems, малко да зумна. Ето, тук имаше някакви дема. Ето, примерно, моите дема, като отворим. И има десетична към 16-тична. И ето, какво сме направили? Еми, ей го, алгоритъма. Виждате? Точно това, дето ви описах.
докато, нали, прави еди какво си, докато стойността на това число е по-голяма от 0. Нали, или различна. Аз съм писал различна. Може да пишете и по-голяма, се тая е. Защо е се тая? Защото работим само с положителни числа. И ние когато делим някакво число целочислено, то просто се приближава до 0. Нали, няма да вземе да стане отрицателно. Така. И какво сме направили? Ми точно тия стъпки, които ви казах. Взели сме стойността на цифричката. Нали, по някакъв начин сме сложили сме я на първо място в резултата. Нали, залепили сме я в резултата на края, запазили сме я. И какво сме направили? Ами, разделили сме целочислено на 16. Ей, такъв е алгоритъмът. Така. И ние ще направим нещо подобно. Сега. Защо ползваме do while? Ами, ако ползваме while, как ви го обясня по-добре? Ей, тук ако използвахме някакъв while цикъл, абе може и с while да стане, между другото. На мен do while ми е по-интуитивен. Нали, извършваме действието. Нали, казахме, че извършваме действието, докато условието е изпълнено. А не обратното. Ей, така ще го напишем сега. Какво казахме? Нещото трябва да е по-голямо от 0. Докато числото ни е по-голямо от 0, да го правим това. Какво правим? Ами, взимаме си стойността на цифричката. Digit value. Какво е digit value-то? Еми, това нещо трябва да го разделим на колко? На колкото ни е основата на бройната система, в която искаме да превръщаме. Тоест 26, защото ние искаме да превръщаме в 26. Ей така, това нещо само, че ми се кара, че трябва да е U-long. Али, U-long ще сложим. Сега, аз извадих десетичната стойност, а не мога ли направо да си извада символчето, като имам тази десетична стойност? Помните ли как си превърнахме от буквичка в азбуката в десетична стойност? Извадихме 97, нали? Еми, сега като получим десетичната стойност, можем просто да прибавим това 97 и ще получим кодът. Окей? Okay. Добре. Ами, аз ще направя и така. И тук ще сложа ни скоби. Това нещо ще му кажете си символ направо и ще го касна към символ. Ей така. Дали, направо си взимам буквичката. Така. Тази буквичка всъщност трябва да я залепим по някакъв начин в резулт. Обаче, не можем да направим ето така. Result плюс равно на digit value. Нали? Айде, аз сега ще го оставя така, за да видим какво се случва. И тук, какво казахме, че трябва да направим накрая? Ами, трябва да разделим целочислено на колкото ни е основата на бройната система. Еми, в случая на 26. Нали? Ей така, горе-долу се правят нещата. И това нещо би трябвало да работи всъщност. Така. Да видим какво да ви покажа още. Ами, всъщност ние имаме една колекция от числа. Нали? Тук числата вече са в десетична бройна система. Ние тук можем да сме много нахални и да кажем още един select. Нали? Защото това, което е върнал select, е колекция. А ние тук какво може да кажем? Ами, вземи тая колекция, нали? Каквото има вътре, вземи го и какво му направи? Ами, направи decimal към 26. Защо може да го правим това нещо? Ами, защото този селект връща една колекция и следващия селект няма никакъв проблем. Казва, виждам колекция, тя има елементи, взимам елементите и пак им прилагаме и тази функция. И получавам нова колекция. Алтернативно, това нещо може да се направи само с един селект. Ей така. Казвате, взимаш елемента, аз елемент си го кръщавам хикс, може да го кръстите и digit, или number, или както ви кефи, или n, може number. И number, тази стрелтичка означава отива. Тоест казвате се едно, какво ще се случи. Какво ще се случи с този number и можете да кажете и така. Decimal от 26 от... Нали, тук става малко мазаляк вече. Нали. Все едно, какво сте казали? Абе, направи ми нова колекция, като вземеш, нали, вземеш всеки един елемент, елемента го кръсти number и какво правиш него? Еми, първо го подаваш на това, което от котешко прави десетично и после резултата от котешкото към десетично го правиш от десетично към 26. Нали? Не е много сложно, обаче според мен предишното му се чете малко повече. Какво?
С двата, с линия Select. А, с двата Select-а после чете, да. Даже това нещо можем, ей така. Малко форматиране. Ей така. И сега, ако щете ми вярвайте, това нещо ще изведе нещата в 26-тична бройна система. Само дете имаме малък проблем, ще видите какъв. Мяу, мяу, мяу. Нали? Виждате как са обърнати. Нали? Защо са обърнати? Ами, защото ние като го правим този алгоритъм, ето тук ще видим, нали? Първата цифричка, която получаваме, всъщност, това е цифричката на нулева позиция. Позициите в числата, как ги брояхме, е и така. 0, 1, 2, 3, 4 и така нататък. Нали? Тоест, получаваме ги в обратен ред. Тази, която ще е най-накрая на стринга, нали, всъщност я получаваме първа. Нали? Тук как може да се оправим? Ами, ние в момента, ето тук, на този ред, лепим на края на стринга. Нали, конкатанираме на края на стринга. Ами, нищо не ни спира и да кажем, че конкатанираме всъщност в началото на стринга. Ей така, digit value plus result. Нали. Това какво ще направи? Еми, хваща това символче, което и да е, и казва, абе, ти си едно символче и ти залепим отзад този стринг. И така всяко символче, което получаваме, отива в началото. Окей? Добре. Абе, казвайте повече дали ви е окей или не е окей, защото аз няма как да знам. Нали? Не знам дали сте разбрали или не сте разбрали, мога само да обяснявам, не мога да разбирам вместо вас. Така че си казвайте, ако нещо не разбирате. Или разбирате. Какво? Резълт минус равно. Не можеш да правиш минус на стрингове. Поне в C-Sharp не можеш. Нали, няма как да стане това нещо. Така. Сега едно Ctrl F5. Мяу, мяу, мяу. Нали? Гнял, гнял, гнял. Нали? За сега се справихме доста добре. Само, че тук разделителя трябва да е само един space. Нали? Нещо е и такова. Като на мен ми се ще да го видим и се и тия. Да видим дали е окей. Така, Enter. Еми, човека трябва да умре. Нали, малко на Game of Thrones ми напомня. С Валар Моргулис. Така, няма значение. Еми, на мен ми изглежда като достойно за нещо, което да хвърлим в BG Coder, честно казано. Така, нещо, което все пак да кажа. Тая колекция, тук съм ми написал var. Ако не трябваше да пиша var, какво трябваше да напиша? Масив от стрингове, добре. А е тази колекция и тука. Тя от какъв тип е? От Yulong. Добре, ориентирате се, браво. Така, оплаших ли ви много с това нещо? Нали, което направих? Така, добре. Е тия неща двете, които го бъгват, пак казвам да си изгледа лекцията за бройни системи. Да си пореши една две задачки, нали би трябвало всичко да му се изясни. Ние да видим дали ще скараме точки все пак. Айде да не се надувам много, много преди това. Submit. Штрак. Еми 100 точки. Нали. Мисля, всичко си е било окей. Okay. Само за референция може той е Yulong да го сменим на int. Ей така. Ще му дам един Ctrl F. И ще му кажа, абе където виждаш Yulong, нали, служи ми int. Така. Ще пуснем и едно и такова решение. Да видим какво ще стане. Нали? Аз пък още не мога да пускам. 36 секунди. Айде. Това, докато го изчакаме, ми през това време какво да ви кажа? Нещо полезно какво да ви кажа. Селекта горе-долу схванахте ли го какво прави? И защо го ползваме? Вместо ръчно да си казвате искам нов масив, нали, да си създавате нов масив и с някакъв цикъл да въртите през стария и да пълните новия, еми селекта го прави вместо вас. Доста по-удобно, доста по-малко се пише, виждате. И освен това нямате опасност от някакви ръчни грешки при масив. Нали, мога да не догледате някой индекс в цикъла, така нататък, така нататък. Нали, в началото, докато свиквате на селекта, може да се правите нещата и по двата начина, да виждате, че е аналогично. Сплита, и сплита сме го говорили. Който сплита го бъгва, да се отвори за стрингове лекция. Така, айде submit. 0 точки. С интеджер до никъде не стигнахме, само нулевици тестове. Нали. Виждате, всичко е било от типа данни, нали? Тия тестове не работят заради типа данни. Еми, да, цитнали. За тази задача толкова. Не знам, че има толкова малко тестове, между другото. Ама голяма работа.
Така. Добре. Ами това беше за тази задача. Имате ли въпроси към нея? Добре. 44 минути заедно с сумати обяснения. Нали, горе-долу, имайки предвид, че задачата ще е от този тип. Нали, гледайте да я овладеете тази задача, да я опраскате за 20 минути и да минавате към следващата.